Швейцария. На фланелката му пише краш за по-кратко. Топка за Папоротни. Никоноров, задна ножица. Морейра на пътя на кълбото. Самият Никоноров сравняван с Кристиано Роналдо. Той казва, че му е любимия играч. Може да излиза на сцената в решителни моменти Никоноров. Той се определи като краля на задните ножици в модерния плажен футбол. Самият той и голмайстор на руската селекция с 6 попадения. Папоротни, който преди малко игра, последният полеви играч, играл с топката преди Чушков да стреля сега не точно, пък вкара хет-трик на Япония в матча от групите. Успеха с 7 на 1. Тогава Папоротни се развихри, вкара 3 гола. Ето го с номер 10. Стреля с левия крак. Бе близо до още един гол в Япония.